Няколко модела на тракторите Lamborghini в диапазона от 100 до 230 конски сили, заедно с почвообработваща и съидбена техника на престижни европейски производители, представи фирма Агромашина пред фермери от Монтанския район. Тракторите Lamborghini са известни със своите надежни двигатели с висока мощност и нисък разход на гориво. Демонстрацията стартира с модела R3 Evo 100, който е с 5-степенна предавателна котия – хидравличен реверс, независим хидравличен вом и възможност за използване на 100% биодизелово гориво. Към трактора е прикачен трикорпусния навесен обращателен плук Лемкен Евроопал 5. При него обръщането се извършва от двойно действащ хидравличен цилиндър с вграден разпределител и стопорно устройство. По този начин се постига прецизно и бързо обръщане, без необходимост от допълнителни регулировки по време на работа, дори и в случай на теч на хидравличната система на трактора или загуба на налягане. Разпределителят, управляващ обръщането, е монтиран на главата на плуга. Здравата конструкция е изградена от дебелостенен профил, направен от сплав с микрозърнеста структура. Следващата представена комбинация край Монтана е тракторът Lamborghini r 8230 с 6-цилиндров турбодизелов двигател Deutz Common Rail с мощност 230 конски сили. Машината е с 6-степен на предавателна котия с автоматичен Power Shift с максимална скорост от 40 км в час при економичен режим на двигателя. Lamborghini r 8230 е подходящ за тежка почвена обработка, като оран, продълбочаване, дисковане и други. Тракторът е печелившият избор за всеки фермер заради своята висока производителност, максимална надежност, лесна употреба и ниски разходи. Заедно с него беше представена работата на хибридния плуг Lemken Vari Tanzanit 6 плюс 1, който комбинира предимствата на навесните и полунавесните плугове. Той е с 6 или 7 плужни тела и е оборудван с хидравлична трета точка и сензор за натоварването. При необходимост електронното му управление автоматично прехвърля част от масата върху трактора. На полосата за обръщане или по време на транспорт хидравличният цилиндър на третата точка се удължава с цел равномерно разпределение на масата върху трактора и опорното колело на плуга. По този начин е възможно теглянето на плугове с повече плужни тела от по-малки трактори. Отлично предложение за есената сейдба е сеялката за слята повърхност Маскар Орегон 450 с работна ширина 4,5 метра. Подходяща е за сейдба на зърнени култури, рапица, соя, люцерна и други дребни семена. Тя разполага с 4 разпределителя за равномерно разпределение на семената по цялата работна ширина, дори и при работа на стръмни склонове. Следващия трактор от гамата на Ламбурджини е моделът R7-210. Той е с двигател Deutz Common Rail TR3, трансмисия с 27 предавки, хидравличен реверс и възможност за използване на 100% биодизелово гориво. Прикаченият към него продълбочител на италянската фирма Alpego Обработва почвата на дълбочина до 60 см. С него се постига разрушаване на плужната пета и се подобрява водно-въздушния режим на почвата. Машината позволява на почвената влага да проникне по-надълбоко и помага за по-доброто аериране на почвата. Обработката с продълбочител създава оптимални условия за развитието на земеделските култури. Фермерите от Монтанския район имаха възможността да видят и работата на японския трактор Кубота 8540, предназначен за съидба, окопаване, торене, пръскане, транспорт и други дейности. Той е с 36 предавки напред и 36 назад и дава възможност за превключване под товар. Има електрохидравлично управление на задвижването на всички колела, както и самоблокиращ се диференциал на предния мост. Прикачената към него сеялка на фераболи Vittoria Universal E2 е с работна ширина от 4 метра и вместимост на семения бункер 788 литра. Това е една високо ефективна машина с дводискови бутуши, хидравлични маркири, хектарометър и електронен блок. Всички представени машини се предлагат на българския пазар от фирма Агромашина. При закупуването им може да разчитате на облегчени условия и схеми, а сервизното обслужване и поддръжката на техниката са осигурени от мобилните сервизни групи на фирмата.